Лежиш в леглото, телефона в дланта ти свети, гледаш YouTube клип и като го затвориш, пак заспиваш. Тихо се казваш, утре ще е различно. Но мотивацията е лъжа. Евтин емоционален трик. Тя те кара да се чувстваш добре за 5 минути, докато реално нищо не помръдваш. Ако чакаш тя да те задвижи към целите, вече си загубил. Ставаш рязко, миеш лице със студена вода, започваш работа без настроение. За аматьорите идва когато ти е лесно, когато е хубаво времето и когато ти се иска. Истински живот не пита как се чувстваш. Професионалистите чакат по-малко вдъхновение и повече система. Великите неща се коват в дните, когато мразиш задачата, но я правиш, сякаш я обичаш. Успехът не изисква емоция, изисква присъствие. Дисциплина, правиш това, което трябва, когато трябва. Дисциплина, мотивация. Напиши дисциплина в коментарите и действай. Сложи си план за 30 минути и го изпълни без преговори сега.